има да вземаш. Ще трандиграе. Може. Ходя! Не можеш. Не мога ли? Добре. Хайде да се обзалагам. Искаш ли? Искаш ли? Добре да се обзалагаме. Ако ме надиграеш, просто да се. Ще ли стеш на думата си? Ще стоя това облак. А ти що залагаш? Аз сега не! Ще да видим, ой сега какво ще стане! Давон! Шаталец ми те, онуката ми, ай! А? А ти що залагаш? Ако ме надиграеш, ще пристана. Добре. Ще държиш ли на думата си? Убий ме, ако те излъжа. Обря! Отдай, чедо!
си намерих друга!